Община Казанлък ще получи 1 милион 750 хиляди лева, гласувани от Министерски съвет, за ремонт на надлеза и велоалеите в общината. Това съобщи кметът Галина Стоянова. Тя поясни, че общината има разработен проект за реконструкция на надлеза, който е в изключително лошо състояние. От отпуснатите от Министерски съвет средства за надлеза ще бъдат използвани 1 милион и 200 хиляди лева, а останалите необходими средства ще бъдат търсени от Министерство на регионалното развитие. Община Казанлък има проект за реконструкция на надлеза, който е в тежко състояние, и във връзка с това сме направили искане до Министерски съвет за финансиране на част от проекта, тъй като стойността е много голяма, обектът е тревожен и голям и много важен, тъй като под него минават ЖП линиите, то е основната ни артерия за най-голямата фабрика Арсенал, за индустриалната ни зона, на който проект, разбира се, и на каквато молба откликна Министерския съвет, и с постановление 1 200 000 ще бъдат предназначени за реконструкция на надлеза. Ремонтът на надлеза ще започне след като бъде избран изпълнител на дейностите на обекта. Кметът на Казанлък каза, че остатъкът от отпуснатата сума от Министерски съвет в размер на 550 000 лева е предназначен за подпомагане на обекти по населените места. Част от тях включват и възстановяване на съществуващи велоалеи в Казанлък. Общината има разработен проект за изграждане на нова велоалея, но трябва да бъдат възстановени съществуващите вече във вида, в който изискват нормите и хората, които спортуват. Така всъщност ще бъде създадена нова велоалея от кран до долината на Тракийските царе и в същото време ще бъдат подновени старите велосипедни алеи.